What? What about your girlfriends? Are you a friend? Ти супер. Добре, давай. So you know yesterday I was at the mall. It was really cool. Really? Yeah. Let's So sit funny. there. Let's sit there. Yeah. It's really nice here. Nice here. So I was at the mall yesterday and it was really cool. Yeah. Really funny, right? Yeah, let's sit there. It's really nice here. I love that. И когато излязеш от кадър, тогава го кажем. Айде сега виж, сега. Къде сте? Чакай се! Добре, 3, 2, 1. Damn! Look at this fucking girl. Damn! Дай па. Damn! See these girls? Чакай се, заближу. Ти обърни всички да кажеш, I'll definitely hit that. Давай се. Чакай се. Look at these Girls. Значи ме тъй, че снима. Дайде. Не знаеш как? Изисква се голям професионализъм. Ай ми дай сега. Защо я се тук, защото долу? Какво взема точка? То снима вече. Как слушай сега. Само да ти обясня. Сега така е пуснато, натиснеш това тук, го пуснеш па такова. Добре. Така. 2. Ти снимаш ли? Да. Как се бе, гледам тенис. Той е вънен потник. Да. Ето аз съм спътник. Защо са собрат гол? Да, собачи се гол. Собачи се гол, бе. Важи се една. Собачи се гол, бе. Но така, ай, че флекваш. Майя. Той ще седи само чумата боски. Трябва да станеш тук. Всеки от се. Ама не се има да цаля. Че, гледай това запушително. Стоп! Hello, girls. How are you doing, huh? We're doing well. What? Soft, it's really soft. Hello, girls. Oh, hello. I'm doing well. How about you? Ah! How you doing? How you doing, motherfucker? Yesterday, I saw this really ugly shoes. Oh, Hello, girls. What's up? hello. How are you doing? Pretty good, yeah. Три, 2, 1, екшън. Yeah. Екшън. Leave the nuts hanging. Hey, come. Oh, nothing. It's not what you think. Ти записал. у мене, бе. Дай ми го у мене. Матамада. Дай ми го. Ма ти, веки се.
tamada!